Днес ще играем Акина. Това е много яка игра. Забавна е. Айде първо ще потърсим примерно чока парляка. Не става. Ще потърсим чока парляка. Не играем. Не, няма видео. Видео на Майнкрафт. Да, геймър е. Play. No. Да, yes. No. Не от Сайтман. Не от финландец. No. Не е англичанин. Да. Балканския. Българин е. No. Yes. No. Да! Чока парляка! Намерихме го. Ето вижте го. Ще приближа малко, защото съм сложил такава картинка. И на представя си нямам. Айде, yes. Защото го познам. Айде с пикпук. Майнкрафт. Да, има май 2 видеа. Майнкрафт. Така че ще цъкна. Yes. Да, българин е. Тук. No. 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 Yes. Тук. Ще 5. Yes. No. Видеос. Да. Ще мод. Да. Сърбия. No. Имам чувство, че ще намери, да, Shadow Hex. Нищо. Аз ще му дам като yes. Така че. Не намери пикпук. Но няма значение. Айде, последно ще потърсим. Да измислим. Примерно. Не мога да се сетя за никой. Примерно за кой ден? Айде ще се пробваме за Кейсай. YouTube, yes. Майнкрафт. Не игра Майнкрафт. Но има FIFA видеа. Не. На Балканския регион. No. Не. No. Сайтмен, yes. No. Yes. No. Yes. Yes. No. Yes. No. Yes. No. О! Намерихме Кейсай. Намерихме го. Хора, това беше клипа. Благодаря ви за... Забравих да кажа в началото на клипа. Благодаря ви и за тези 20 абоната. Много съм ви благодарен. Да. Намерим много геймъри. Бяха 4. Да. Чао и до следващия клип.